Здравейте, здравейте, аз съм Жаки. В днескашния клип, т.е. първият ми клип, ще покажа картите ми на Clash Royale. Имам още, но не знам къде са. Добре, първата ми карта е ето тази. Другата ми е тия скелетите. И пак ето това оръжие, то е повтарящо. Сега ето този. Ето го. Тя го има в играта. Да. Ето тази. Ето тази. Тия вече. Ето този. Ето този. Тези двете, днес пак ми са повтарящи. Това е нещо като светкавична такава отвара, нещо такова. Че го вкара за това. Тези, това е Джо Скелета. Джалика се каже. Дев или аз не знам, защото го посилям други сега. Ето сега ще се опитам да фокусирам, защото камерата не е много хубава. Сега, другото да са ето тия двете. И последната ми карта ето тая. И да, това като цяло и бяха картите. И да, това ми са всичките карти, ето ги. Този не знам нали го показахме. Да, малко са, имах още, ама те са, забрах къде бяха. И, приятели, това беше днескашния клип. Ако ви е харесал, абонирайте се и благодаря.